Искам да ви съобща, че цяла България с голям патриотичен и интернационален подем следи вашия полет. Подемът, ако не е интернационален, въобще не ми го хвали. Никакъв подем не е. Важен е полета. Ти не го гледай. С голям патриотичен и интернационален подем следи вашия полет. Според нас на Шипка всичко е спокойно. Така ли е? Разрешете ли да можа? Всичко е спокойно, Тодор Живков. Дали някой предварително е намислил въпросите на другаря Тодор Живков? Или той сам импровизира в ефир? Според мен това е пълна импровизация, колеги. А как ви оценявате българското космическо меню? Може ли да се каже, че това меню е на космическа висота? Че то удовлетворява потребностите ви, които вие имате на комплекса на живот и работа? Мисля, че това меню е не само на космическа, а направо на вселенска висота. И удовлетворява всякакви потребности.